И здравейте, ютубъри! Аз съм XX Shadow Fighter XX и днеска снимаме за безплатни subscribes. Ако искате да ви кажа какво е subscribe, знаете абонати, който не знае английски. Сега, първоначално, сега ще ви покажа какво трябва да напишете. Пишете sub me now. Sub me now. Чакате да зареди. Като ви зареди, цъкате Free YouTube Subscribe, Get More YouTube Subscribe. Ще взимате, като ви нараснат вече, като ви станат към 300 subscribe, ще ви взимате вече по 5-600 на ден, ама малко трудно докато ви станат. После цъкате този сайт Free YouTube Subscribers, Get More YouTube Subscribers. Цъкате Subscribe. Тук ще трябва да се логнете с YouTube акаунта ви. И после като се логнете, цъкате Subscribe Now. Като цъкнете Subscribe Me Now, чакайте, че на мен трябва да излезе. Не иска, ето тук искате да се логне. Логвате се с този аз. Ще се логна. Приемате, ако вие искате да я, аз искам. Винаги приемам. И ето. Чакайте да заради. Ето ме мене. Subminal 60 YouTube 3 аккаунта и 63 subscribers, тотал 153. Ще ми дава някой път. Значи, и после цъкате ето тук. Ако искате да си плащате вече за subscribes, тук плащате като цъкате това, но аз не плащам и винаги цъкам това. Subscribe now ще ви си изпише там, но аз понеже с нощи се subscribe-нах и иска 10 часа. Сега не мога, няма как да го направя, иначе цъкате тук, то ще почне едно нещо да ви се върти на екрана, после цъкате OK, като се превърши и се влизате в YouTube аккаунта, видите колко subscribe-ите. И така, това от мен, да знаете, ще се получи, първоначално може да не се получи, но ще се получи с времето. И довиждане, аз съм XX Shadow Fighter XX и до скоро.